Българската конституция гарантира индивидуалните права и свободи на всеки български гражданин, независимо от неговия етнически и религиозен произход, и той има право да се самоопредели както етнически, така и религиозно, но никъде не е посочено, че може да има колективни права на малцинствени общности. Непосредствено преди евроизборите и третата годишнина от създаването на противоконституционната партия ДОСТ обаче, тя напомни за своето настояване да се предостави конституционен статут на малцинствата турци, цигани и помаци, като обяви, че започва подписка и ще направи официални постъпления в българската прокуратура. Те са с нас винаги били и ние не ги делиме на малцинства. Те са си българи. Щом живеят българи, така мисля аз, че са си българи. Какво повече да ги признаваме? Добре. Признати са. Те са граждани на България. А защо трябва да бъдат признати като турци? Те са си в България родени и те може да си имат своята религия, своя език, но са граждани на България. Това малцинство не е много видимо тук. Аз идвам от Италия и там малцинствата са много повидими и можеш да ги признаваш така. Тук в България на мен ми се струва, че турците са много добре интегрирани, поне в София, защото аз живея в София. И знам, че има конституция с правилата за малцинствата и така. Не знам дали трябва още повече. И виждам, че в парламента има една голяма партия, която защитава правата на турците. Така не знам дали трябва повече. Знам, че има доста важни личности, богати, успешни от това малцинство в България и не ми се струва, че трябва да има допълнителна защита. Доста с Лютви Местан настояват да бъде официално признато турското малцинство в България. Аз не съм съгласен. Аз не съм съгласен турско малцинство в България. Защо няма ли турци? То има, но не трябва да са у партията. У Германия е пълно с Турция, а у Германия няма турска партия. България сами си правят белите, си правят партии и после от тази гледна точка може да ни завладеят по този начин, като има турски партии. Родолюбците от политическа партия Национален фронт за спасение на България определиха проявата на партия ДОСТ, което в превод от турски означава приятел, като цинична акция на етническо разделение, която противоречи на Конституцията на Република България и е изключително опасна за мира в страната. Национален фронт за спасение на България призова всички политически сили към единение срещу тази нагла кампания, която партия ДОСТ поема. От НФСБ многократно са поставили въпроса за противоконституционното съществуване на партия ДОСТ. В своята официална позиция Националния изпълнителен комитет на политическа партия НФСБ заявява готовността си да предприеме незабавни мерки за прекратяване на регистрацията на партия ДОСТ, която с действията си за пореден път грубо погазва конституцията и става все по-опасна за етническия мир в страната.